Дай аз да карам. Джо, полудя ли? Ти не можеш да караш. Да, бе! Въртиш кормилото и натискаш педалите. Джо, моля те, намали. Това е шофьорът на Торсилио. Той трябва да спечели. Торсилио е кретен, замълчи. Сега да те видя. Не издържам вече, не виждаш ли толкова далече да бъдеш ти. Чувствам го с кръвта си, ти си като мен, знам добре какъв си, луд и съвършен. Така ме гериш, ле-ле-ле-ле, леко грезен, ле-ле-ле-ле, леко верен, леко... Да няма земетресение. Невъзможно. Тук не е сеизмична зона. Сигурен ли си? Разбира се, че съм сигурен. Ето, вижте доклада. Това са сеизмичните данни от... Не ме интересува какво пише в твоя доклад. Не виждаш ли, че земята се тресе? Това е земетресение. Не би трябвало. Вратата е блокирана. Спасявайте се! По-бързо! Излизайте! Не може да е земетресение, господин Торсилио. Пак унази горила, боже! Банановия Джо. Банановия Джо! Ето, кой е причинил труса? Знаех си, че зоната не е сеизмична. Млъквай! А вие какво чакате? Веднага го хванете! Дориан, излезте навън, по-сигурно е. Джо, не сте ли в затвора? Какво стана? Беше, но килията му отесня и си тръгна. Изведете ме от тук. Къде е прозорецът? Къде е прозорецът? Спокойно, шефе, ние ще се заемем с горилата. Това надхвърля всичките ми очаквания. Май пинах повече шампанско. Невероятно. Шефе, струва ми се, че една побесняла горила руши казиното. Как е възможно, след като трябва да е в затвора? Ето ви едно левче. Но те обичам, обичам, обичам. Ще разбия аз твоя леден свят и сърцето ти ще разтопя. Твоите мечти, мои ще са те завинаги.
Такъв залп Кока-кола. Пази се. Ей, Джо, добра работа свършихме тук. Какво ще кажеш? Още не сме приключили. Така ли? Сега ще се заемем с господин Торсилио. С кой господин? Той си отиде, господин Джо, но ако искате, ще ида да го потърся. Изчакайте ме тук. Няма да се бавя. Само 5 минутки. Ще го открия и ще ви го доведа. Отиде за банани. Господин Торсилио! Къде сте? Не, бъркате. Аз не съм той. Разбира се, аз пък съм президент. Я да те видя. Не се страхувай, искам само да ти кажа 2 думи. Не, Морено! Къде си? Отворете този съндък. Помощ! Помощ!